на всички, уважаеми дами и господа. Много съм щастлива да видя тази зала тук пълна с всички вас, които ще подкрепите вашите близки. Днес всички те, Никола, Росен, Ито, Ваня, Таня, Дани и Катя, се представиха успешно за един невероятен сертификат, сертификат за ефективно говорене пред публика. Те днес си взеха успешни изпитати. И аз моля за вашите аплодисменти. Че когато човек иска да постигне високо ниво в своята кариера, трябва да има смелостта, да влезе в обща работа и да стане пред публика. И тези момчета и момичета днес успяха наистина да влезат в обща работа. Щастлива съм, защото знам за какво преминаха. Знам колко много се притесняват и в момента, защото едно е да вземеш изпита и друго е директно да отидеш на сцена. Аз ще помоля не за вашата снисходителност, а ще помоля за вашата подкрепа, защото те днес наистина ще покажат какво сме ги научили. Вярвам, че ще имат самообладанието и че ще могат да ви развълнуват, защото и темите на презентацията